Днес ще ви разкажем за една фермерска мечта и за пловдивската фирма Blitz, която сбъдва тази мечта. Фирма Blitz стартира дейността си преди повече от две десетилетия. В последните 7-8 години дейността е фокусирана към производство на оборудване за преработка на мляко и създаване на малки и средно-големи предприятия. Първата реализация на иновативната идея – автономно предприятие за преработка на сурово мляко – е през 2010 година. По това същото време излезе и тази широко обсъждана наредба 26, което е една добра стъпка, една добра база за развитие на не само на животновъдството и на земеделието, защото тя е доста широко аспектна. Ние се опитвахме да даваме възможност на сравнително по-малки фермери да преработват млякото, което имат. Идеята беше да изкараме тези малки производители на светло. Аз определено смятам, и това е част от политиката на фирмата, че това производство на млечни продукти, независимо от капацитета му, трябва да е бизнес, който да е на светло, който трябва да е контролиран, който трябва да се извършва правилно технологично. Затова работим в тази посока. Завършено европейско предприятие в компактни размери, което отговаря на всички нормативни разпоредби и изисквания. Това предлага днес фирма Blitz. Клиента, който иска мандра, си я получава цялата готова, оборудвана до ключ. Разтоварваме, вързваме ток, вода и канализация и тя е готова да работи. Това наистина е така и го показват вече повече от 17-18, мисля, наближават около 20 такива предприятия, създадени в страната. Според нуждите на фермите, модулните предприятия се разработват в различни варианти. Този модел е с по-голям капацитет. Това предприятие може да преработва дневно до около 2 тона мляко, във вид на различни продукти – сирене, кашкавал, кисело мляко и с различни други производни продукти. Важното в случая е, че това е предприятието, което дава възможност за плавно развитие като капацитет и като инвестиция. Само единият модул от тези е самостоятелно завършено предприятие, което може да произвежда. Неговия капацитет обаче е в рамките на 500 до 800 литра на ден. Когато бизнесът се е развил, когато пазарите са ясни, когато нашия клиент се е отговорил на въпроса какво трябва да произвежда, за да продава лесно и да печели по-добре, след около година или две, когато дойде това време, ние доставяме втория модул, отваряме две врати и, както обичам да казвам, без да спираме производствения процес, разширяваме капацитета до около 2 тона на ден. Именно модулното изграждане на предприятията е авторската идея на фирма Blitz. Този бизнес подход, според Христо Иванов, позволява на фермата да започне с преработката на млякото си по-лесно, с премерена инвестиция. Това е предприятието, което позволява плавно развитие в много широк диапазон на капацитета и на продуктите. И ние в момента се намираме в работната зала на това предприятие. Това е основното ядро, което е най-важно за мандрата. В това основно ядро имаме пастуризатор, който е универсален тип сирен изготвител. В него могат да се преработва мляко в различни видове млечни продукти. Той е с капацитет 500 литра, работи бързо и ефективно и позволява няколко цикъла на пастуризация да се извършат в рамките на един работен ден. Това оборудване е проектирано и разработено във фирма Blitz, като е тествано многократно. Интересното в цялата тази ситуация е, че този пастуризатор, това е сърце на мандрата, както го наричам, е с една достатъчна степен на автоматизация. Тази автоматизация е включена в това табло за управление, което табло за управление е процесорно. Идеята е, че предварително оператора се задава технологичния режим, след което е необходимо само да натисне съответното копче сирене, кисело мляко или кашкавал и да остави този пастуризатор да си свърши работа. Тук капацитетът е в рамките на около 5-6-700 литра дневно. Идеята е, че оператора ще влезе сутринта в предприятието, ще направи едни 200-300 литра на кисело мляко. Тук капацитетът е зависим от неговата опаковката, която ще се избере. Ще ги сложи в термостатната камера да се заквасват и след това ще направи една пастуризация на 500 литра мляко за сирене или за кашкавал. Когато този капацитет стане малък за фермера, се доставя вторият модул. Този втори модул обикновенно представлява сиренарски цех и хладилен склад за зреене на сирене. Но може да е адаптиран и към конкретна технология на клиента. Много от клиентите на фирма Blitz разработват собствени продукти с уникални вкусови качества. Това е лесно изпълнимо с оборудването в модулната мандра. Този сиренарски цех го оборудваме, когато
Капацитета на това предприятие вече достига максимум си от около 2 тона преработено мляко на ден. Пастюризаторът работи бързо и ефективно. В рамките на около час и половина се извършва целият пастюризационен цикъл. Процесът на пастюризация е напълно автоматизиран, управлява се от процесор и специално разработен софтуер. Загряване, задръжка и охлаждане на млякото. Той може да направи няколко такива пастюризационни цикъла в рамките на един ден. Затова тук има 3 сиринарски вани по 500 литра. Всяка една от тях се пълни поетапно. Технологът ги обработва поетапно, така че в края на работния ден той едни 1500 литра мляко ги е направил в прясно сирене, което ще остане да отлежи, да се осоли. Всъщност до другата сутрин, когато той ще го събере, ще го сложи в кутиите, ще го сложи в помещението за вдигане на киселина, след това ще го прехвърли в склада за зреене. В помещението има всичко необходимо за работа – работен плот с шкафове и мивка, както и резервуар за солов разтвор с помпа и шлангове. Продължаваме с нашата разходка и с модулното предприятие. Намираме се в хладилните складове на това предприятие. Този склад е за зреене на сирене. Тук вече трябва да се направи правилния разчет. Произвеждаме всеки ден определено количество мляко, от него произвеждаме определено количество сирене. Трябва да осигурим място в рамките на 45 или 60 дни, зависимост от вида произвеждано сирене, това сирене да озрее, и ние това сме го осигурили по този начин. Складът е с достатъчно голям обем, но освен че с голям обем, той е подреден с тези стелажи, които позволяват да се осигурява лесен достъп до всяка партида. Така наредени на партиди по стелажите, склада може да събере от порядъка на 8 до 10 тона сирене, наредено в пластмасови кутии, което напълно задоволява потребностите на това предприятие. Към всеки хладилен склад има нужната хладилна автоматика. Поддържането, контрола и архивирането на стойностите на температурата е решено с съвременни процесори, с други думи. Всичко необходимо за едно европейско предприятие. Сега ще ви разкажа какво се случва с другите продукти в тази мандра. Когато се произвежда кашкавал, тук в работната зала има още малко оборудване, то е за изпарване на сиренина, умесване на сиренината и производство на кашкавала. Но този пресен кашкавал трябва да изсъхне в рамките на 3, максимум 4 дни. Затова сме осигурили съответно отделно помещение с хладилна автоматика, система за отвеждане на влагата, т.е. да изсушим кашкавала. И след тези 3-4 дни, когато кашкавала се изсуши, той ще се опакова в вакуум плик или в воса, кой както се избере технологично да работи, и ще бъде поставен в следващия склад, който е за зреене на кашкавал. След като кашкавалът озрее, ще бъде охладен до 2-4 градуса в склада за готова продукция, след което ще отиде на пазара. Като за целта, всяко едно от нашите предприятия, освен всички тези технологични помещения, има и търговска част. Един малък магазин в края на предприятието, така че те да могат да продават и директно, което се оказва, че е много сериозен процент от продажбите на нашите клиенти. Нека да видим какви удобства предлага модулното предприятие при производството на кисело мляко. Когато произвеждаме кисело мляко, процесът е следния в пастюризатора, който тогава работи като заквасочник. Той може да работи в този температурен режим. След като млякото е заквасено, се разлива в опаковки. След което млякото трябва да се закваси. Това заквасване се случва в ето това малко помещение, те наречена термостатна камера. Термостатната камера е оборудвана с загреватели на въздуха, които се управляват от процесора на предприятието. Там се поддържа температура 45 градуса в рамките на 3 или 4 часа, колкото е необходимо. След като това мляко се закваси и времето мине, от топлата камера млякото се прехвърля в хладилния склад. За да бъдат спазени всички изисквания на европейските стандарти, е предвидено и помещение за опаковки. Горе виждате една ниша. Това е самостоятелно малко помещение, което е склада за опаковки. Когато клиента си достави опаковка, той от външната страна има люк, ще сложи необходимите опаковки за седмица напред в тяхната групова опаковка, ще ги подреди в склада, а оператора с чистите дрехи, когато му трябват определен брой за деня, ще си вземе това, което му е нужно, ще работи. Разбира се, като всяко европейско предприятие, и в това има производствена лаборатория за приемане на пробите от млякото и извършване на всички физико-химични анализи преди неговата преработка. Това е особено важно, когато тези предприятия обработват чужди млека. Тук държа да отбележа, че тъй като те са в пълно съответствие с европейски стандарти, те могат да бъдат употребявани от инвеститори, които нямат собствени животни, а искат да изкупуват определени количества млека. Тоест, ако един човек има
бизнес идеята, има инвестиционната възможност да финансира едно такова производство, то би могъл да си закупи това предприятие и да изкупува едни качествени млека от най-близките около него фермери. За клиентите остава задачата да осигурят бетонна площадка за своята нова придобивка. Земеделска кооперация е поредният клиент на фирма Blitz. В момента превършихме първият етап от монтажа на мандрата. Разтоварихме един от модулите. Той е позициониран. Сега предстои да сложим другия към него. И това, което се вижда, е точно модулното изграждане на такива предприятия. Виждате самата площадка. Тя е подготвена за монтаж на още два такива модула. Това е характерното за нашия метод на изграждане, защото можем поетапно да надграждаме предприятията, да увеличаваме капацитета, да увеличаваме производствената програма. Ето вече сме в етапа, в който монтажа на тази мандра приключва. От тук нататък предстои да направим няколко свързващи лайсни, да закачим захранването с вода, да вържим канализацията и съответно захранването на мандрата. За всичко това тя е подготвена и тези операции са сравнително лесни. Безспорно, една от най-големите атракции на първото издание на селскостопанското изложение в град Раковски бяха модулните мандри на фирма Blitz. Здравейте, намираме се в град Раковски. Участваме в първото изложение Фермер Експо 2017 година и ние фирма Blitz представяме на това изложение нашата демонстрационна модулна мандра. Това е нашата иновативна разработка, а това, което показваме, е един образец, който е разработен специално да участва в изложение, да се правят демонстрации, да се обучават технологично кадри и да покажем на нашите клиенти, че наистина това, което им презентираме като разработка, наистина работи и процесите в него случват правилно. То е оборудвано с всичките основни съоръжения, за да се преработват 250 до 500 литра мляко във вид на сирене, кашкавал, кисело мляко или каквото още се сетите. Има нужната хладилна техника, за да може да осигурим правилен технологичен процес. Складово стопанство малко. Това, което не е изпълнено тук, е склада за зрение, който е като изнесен технологичен процес. Така че в тази демонстрационна манда ние каним добри специалисти, технолози, които да правят нашите демонстрации и основната цел е да покажем и да дадем кораж на всичките наши потенциални клиенти, че това може да работи, че работи добре и една помощ в тяхното стопанство. Дали това е така, проверихме веднага. Изложението в Раковски беше добър шанс фермери да представят собственото си производство. Оказа се, че повечето от изложителите вече работят с модулните мандри на фирма Blitz. От 2011 година Иван Мутавчиев преработва млякото си в своя малка мандра. Оборудването е правено от шефа на компанията, която прави модулните мандри. Цялото оборудване е техно. Много съм доволен от оборудването, никакви проблеми нямам с него. Много икономично, то е на газ, газово котле с пастеризатор. Много съм доволен, всичко работи и нямаме проблеми. Много добре, даже препоръчвам на малките ферми да си взимат мобилни мандри. Много са хубави, страхотни са. Благодарение на своята предприемчивост, Иван Мутавчиев предлага днес богат асортимент собствена продукция. На съседния щанд своя продукция представя друга малка семейна ферма – Златно Руно. Стадото наброява около 800 овце. От 71-а година нашите гледат животни и решихме да затворим кръга преди две години. Се регистрирахме по наредба 26, за да си произвеждаме част от нашата суровина да я преработваме в крайен продукт. Като хора амбициозни, предприемчиви и практични, фермерите решили в бъдещия си преработвателен бизнес да се доверят на модулните мандри. В 2010 година беше изложена една мандра на панаира, на Пловдивския панаир. И баща ми ходи, видя, хареса мандрата и поръчахме се и на нас такава мандра. И от 2011 година, между другото, е ми мандрата. Много сме доволни от мандрата. Нашата е една от първите мандри, която беха направени тези модулни мандри. Сега в момента са малко по-модернизирани. За в бъдеще, може би, ще се поразширим и малко. Естествено, това ще стане с прибавянето на друг модул, с който се разширява преработвателната дейност, без да се налага спирането на производствения процес. Мандрата е готова, идват с кран, доставят нея, включваме си вода, ток към нея и започваме да работим. От нас е суровина и желание за работа. А желание за работа във ферма Златно Руно явно имат в изобилие. Всяка година повече и повече клиенти имаме.
Как и защо животновъдите, решили да преработват сами млякото си, избират модулните мандри на фирма Блиц? Това ще разберем, гостувайки в няколко ферми в различни региони на страната. Край варненското село Аксаково се намира ферма Автентика. В нея от 2001 година Иван Борисов отглежда биволи и овце. Биволското мляко станало причина фермерът да помисли сам да си го преработва. Тук около нас други биволи няма и млекоизкупвателните и млекопреработвателни предприятия не проявяват интерес. Само с нашите 200, 300 или 400 литра биволско мляко няма как да се разправят. Друга причина са некоректните млекопреработвателни предприятия. Препродават, прекупуват, понякога така се натрупват суми за плащане на нас и поне част от млекото си искахме да се го преработваме, за да не сме толкова зависими. Иван Борисов вече втора година работи с мандрата, която си поръчал от Блиц. Особено е доволен и от управителя на фирмата. Инженерът Христо Иванов, един изключително даровит и отзивчив човек. Той постоянно се движи между нас, производителите, с нашите нужди и проблеми живее. И ако се яви някакъв недостатък, някаква реформа да се наложи, той веднага се отзовава. Знае какво се търси, познава много добре изискванията, кои са хигиенни и професионални, и устоява на тия неща. И се интересува постоянно дали сме доволни и дали добре се работи с неговите съоръжения. Много сме доволни и благодарни, дето се запознахме с него и където нас снабди с мандричката. Ето ни и в област Плевен. За Генка и Олег Плоскови от село Милковица животновътството е препитание от години. Започнали с 5 крави. 2002 решихме да увеличим броя на стадото и почнах с 5 крави, в момента са 94. От тях всеки ден фермерското семейство получава около тон и 200 литра мляко. Със собствена преработка се решихме да се занимаваме преди 2 години, когато беше кризата и не се търсеше мляко. Отказаха мандрите да изкупуват и той, когато изкупуваха, беше на 35-40 стотинки. И затова решихме да си направим собствена мандра, да си преработваме ние млякото, при положение, че пак се стигне до този срив на цените. Решението не беше толкова лесно, защото трябваха и средства, и време, и най-важното е да се решиш на такава стъпка, защото това е голяма стъпка да произвеждаш. Решихме да вземем директно модулна мандра, защото хората предлагат цялото оборудване, всичката документация. Това е една вратичка в тая политика, нали, за мандрите по наредба 26. По-лесно е, отколкото да се строи, защото, както знаем, бюрокрацията е голям. Разрешителните са много. От месец януари тази година модулната мандра работи с пълен капацитет. Преработваме почти всеки ден по 500 литра мляко. Това е пълния капацитет на мандрата. Произвеждаме сирене, кашкавал, пастюризираме мляко за пиене и по-малко кисело мляко. Добро решение е, добър бизнес е, защото се затваря цикъла, не си зависим от прекупвачи, от мандри. От Плевенския край се отправяме към живописното село Жеравна, където е ситуирана козеферма Димови. В нея в момента се отглеждат 150 животни. Така започнахме с тези животни. Решихме се, че трябва да затворим цикъла, защото това е решението за нас. Иначе млякото се изкупува по големите мандри, обаче на безценица. Отидахме на едно изложение в Пловдивския панаир. Там видяхме тази модулна мандра от фирма Блиц, нали, с отговорник Христо Иванов, който е проектирал, и благодарение на него ние се решихме, нали, проведахме доста разговори. Оттам разбрахме, че може да участваме с местни инициативни групи или по някаква мярка. Решихме се, кандидатствахме по 121 мярка, така ни одобриха и си взимахме тази модулна мандра благодарение на Христо Иванов. За една година беше одобрен проекта и вече трета година мисля, че работим с мандрата. Към момента в своята модулна мандра Пенка Димова преработва 250 литра мляко на ден. Произвеждаме по 40 кг коза сирене.
Продаваме в Бургас и в Сливен. Ние сме по 26-та наредба, така че имаме право да продаваме по магазините. Вътрешния пазар, това е. Нямаме проблеми с реализацията, нямаме на склад сирени. Козито сирени в момента много се търси. Пенка Димова е особено доволна от придобивката си. Даже призовавам всички фермери, които имат животни, че това е решението да затворят цикъла, да си закупят такава мандра. И трябва да ви кажа, че сега, ако започнем от начало да закупуваме животни, бих тръгнала по същия път. Нищо няма да променя. Пак ще се вземе мандра. Нещо повече. Бъдещите планове на фермерката са да развие бизнеса си. Ще си увеличим животните и ще си включим още един продукт, който смятаме да правим. Това ще бъде кози кашкавал. И да разширим модула, без да се спира производствения процес. Как оценява днес Пенка Димова своята инвестиция? Това беше моя мечта. А с модулните мандри на фирма Blitz, мечтите на фермерите се сбъдват.